Чакайте сега да ви разкажа за една друга такава изобретателност. Нали се сещате, че миналата година се заговори за един пръстен убиец. Той вече тръгна из България. Спомняте си за тази световна сензация миналата година, когато на нос Калиакра беше открит пръстен с тайно отделение за отрова. Тази находка влезе в топ 10. Мисля, че беше на 8-о място на световните археологически открития. Малко повече светлина за находката и защо община Каварна реши сама да тръгне да показва този пръстен. Вижте в следващия репортаж. Реликвите на Калиакра. Така се казва уникалната изложба, събрала над 120 монети, култови предмети и накити от времето на добруджанското деспотство от 13-14 век. Хрумна ми тази идея миналата година, когато намерихме пръста на убиец и направихме ретроспекция за последните 10 години. Се оказа, че имаме страшно много открития, които сме финансирали през последните 10 години на нос Калиакра. И оттам тръгна идеята да се съберат тези над 120 предмета и да ги покажем в България, да си видим нашите културно-исторически ценности. Разбира се, в центъра е пръстенът с отвор за отрова, с който вероятно са се извършвали убийства в средновековна България. 100 години преди нашумелите такива в Венеция, Генуа и на други места в Европа. Нещо уникално, нещо мъничко, но то просто размести пластовете на историята, предизвика много дебати, много така интересни предположения. Нещо много уникално като откритие, нещо свързано с убийства, свързано с нашите предци от 14 век. Всъщност изложбата е белег и за друга гордост на каварненци, че направените през последните години археологически открития са само с общински средства, като делът на държавата е символичен – около 20 000 лева. И показаното е само малка част от откритото богатство при разкопките, но тутраканци веднага оцениха високата му стойност. Предметите, които виждаме, са с много финна изработка. Украшенията, особено женските украшения, обици, пръстени, също керамиката. Всички тези изложени предмети не отстъпват по красота и по качество от съвременните, въпреки че съвременният човек ползва техническите постижения. Това ме кара да се чувствам горд, че съм наследник на хора, които са били изключително големи майстори и са ни оставили едно богато културно-историческо наследство. Тутракан обаче е една от първите общини, където Каварна излага ценностите си. И това не е случайно. Близкото приятелство между кметовете доктор Димитър Стефанов на Тутракан и Цонко Цонев на Каварна прерасна в партньорство и общи прояви, далеч надхвърлящи стандартните взаимоотношения между две общини. Така, например, през лятото на проявата Огнения Дунав в Тутракан, кметът домакин приготви рибена чорба с дунавска риба, а колегата му от Каварна прословутата мидена супа. Кулинарна битка се състоя и в крайморската община. Има си лични отношения, които много помагат за развитието. Аз имам приятели кметове в цялата страна, но с Митко така по-здрави отношения изградихме като човек. Просто така паснахме се, както се казва, като хора. Какво пък, може би и това е формула за развитието на отношенията между две общини, стига да е в полза на жителите му.